Добър вечер, уважаеми зрители. Акцентите в прогнозата и за утре, и за неделя. Слънчево време в планините, силно намалена видимост в много райони от страната, температури в широки граници, включително и температурни вълни. Ще почне събота голяма част от страната. Температурите рано сутринта в интервал от 2 до 15 градуса, минималната температура в София около 6. В широки граници ще бъдат и максималните температури, като в местата, където мъглите ще се задържат през целия ден, почти няма да се различават от минималните. В районите, които в следобедните часове видимостта временно ще се подобри от 12 до 17 градуса, местата с най-много слънчеви часове до 20. Вятърът слаб в по-голямата част от страната от юг, в Дунавската равнина от северо-исток, на морския бряг от юго-исток. И в по-низките планински райони денят ще започне с мъгли, но през втората половина на деня видимостта ще се подобри. По високите части през целия ден ще бъде слънчево с слаб до умерен южен вятър. В планините ще бъде по-топло, отколкото в районите с трайни мъгли. Максималните температури в Боровец и Пампорово около 14-15 градуса. Без съществена промяна остава времето в Европа. Слънчево в източните райони, които са под влияние на обширен антициклон, и облачно с валежи на много места в останалата част от континента, където времето се определя от обширен многоцентров циклон. Дъжд и грамотевични бури за пореден ден на Апенините. Код червено за проливни валежи и опасно силен вятър е в сила утре в Хърватия, ще вали и в Словения, но в останалата по-голяма част от Балканите ще бъде слънчево на места с намалена видимост. У нас в неделя времето ще остане почти без промяна. В районите с трайни мъгли температурите ще бъдат почти без денонощен ход. В останалите с райони с повече слънчеви часове от 15 до 20 градуса. В началото на следващата седмица ще бъде по-често облачно, на места отново мъгливо, с по-голяма вероятност за превалявания в понеделник и сряда. Това е прогнозата за времето. Желая ви приятна вечер!